започва четвъртата четвъртфинална битка за тази вечер. В синият ъгъл Зорка Стоянович! В четвъртият сблъсък от четвъртфиналите на Bigger's Better Girl Power 2 ще се изправят в синият ъгъл Зорка Стоянович срещу българката Илияна Гълъбова. Тренира кикбокс от 7 години, заяви Зорка Стоянович, и е дошла в Стара Загора единствено за победа. Вече на ринга Зорка Стоянович, представителка на Босна и Херцеговина. Илияна Гълъбова! Сега очакваме в червената го да излезе българката Илияна Гълъбова. Дойдох да играя стил крайно в Bigger's Better, защото това е предизвикателство за мене. Да опитам нещо ново за една вечер някакво среща. Илияна Гълъбова на вашите екрани. Позицията на българските гайди Илияна Гълъбова се качва в ринга под бурните аплодисменти на всички зрители в залата в Стара Загора. Да й пожелаем успех и да се класираме пред към полуфиналите. В синият ъгъл от Босна! Със ръст от 164 см, лично тегло 60,1 кг, със статистика 16 победи, 5 загуби, Зорка Стоянович! В червеният ъгъл от България, със ръст от 163 см и лично тегло от 60 кг, със 2 победи, 2 загуби и 1 равен матч, Илияна Гълъбова! Всичко е готово, Клаус Хагеман дава последни инструкции за този двубой и очакваме началото на този толкова интересен четвъртфинален сблъсък с българско участие Зорка Стоянович Босна срещу Илияна Гълъбова България. Гълъбова преценя ситуацията и веднага нанася своите толкова бързи удари с ръце. Има добър бокс Гълъбова. Веднага демонстрират тези си умения. Успява пласира хубав кик Стоянович сега с задния си крак. Доста опасен е този заден крак на обратен гард. Всеки бой с обратен гард притежава много силно оръжие, хубав заден крак насочен към черния дроп. Това е много опасно оръжие, което го владее добре. За момента Гълъбова добре се предпазва. Предизвиква Стоянович. Определено предизвиква с тяло да тръгне, за да може да засече с този заден кик. Явно това иска да направи тя, да я предизвика да тръгне, за да открие своята област около черния дроп и да нанесе коляно или кик. Дано Гълъбова да не се позволи да тръгва прекалено отворена. За момента добре се справя. Със сигурност директни атаки и резки към нея с ръце ще отворят тази толкова инфантилна зона. Гълъбова добре предусеща това и виждате колко добре прибрана е дясната ръка близо до дроба. В тези размени опита да нанесе максимум голям брой удари в главата на Стоянович. Отивай, отивай, затворена из дясната ръка директно.
Айде, към нея, към нея. Давай. Успя тук Зорка Стоянович да пробие гарда на Гълъбова, нанесе един хубав десенляв. Края на първи рунд, доста изравнен като възможности рунд. Доста изравнен резултат сигурно ще бъде в съдийските фишове този първи рунд между Зорка Стоянович и Илияна Гълъбова. Но в размените мисля, че Гълъбова има леко предимство, но пък в средна и далечна дистанция Зорка Стоянович по-умело използва своите кикове. Нека да чуваме вашите по-силни аплодисменти за всички момичета и за нашата представителка в залата. Не представяйте да ги окоръжавате през цялата вечер. Предстоят два финала и финален матч. Края на минутката почивка между двата рунда и очакваме гонгът за начало на втори рунд. Дали Гълъбова е намерила слабото място на Зорка Стоянович за първият рунд? Какво е видяла? Сега ще ни покаже. Но продължава да натиска с максимум много наброй удари в главата на Стоянович. Това за момента мисля, че и носи някаква позитивна статистика като брой нанесени удари. Добър отклон сега и веднага опита хубава контра с ръце, но беше хваната от Стоянович. Успя да нанесе този кик Стоянович в областта на черния дроб, но не беше с цялата сила да нанесе и за момента Гълъбова е доста стабилна. Не се впуска в бурни атаки Гълъбова, изчаква за да може да скъси по-спокойно, все пак има кикове и колена, които Стоянович доста умело използва. Има едно на Умиляна Гълъбова. Ето че при скъсена дистанция хубав апперкът веднага ляво круши от Гълъбова. Размириха се по един лоукик и двете. Сега това коляно беше опасно, но попадна в ръкавицата на Гълъбова. За нея на щастие, разбира се. Добър отклон от Гълъбова и нанесе един-два апперката в слънчевия спит на Стоянович. Много хубава атака от Гълъбова с няколко точни удара в главата на Стоянович и край на втори рунд. Край на втори рунд, отново доста изравнен рунд. Доста борба има в този двобой и всичко ще се реши в третият рунд, бъдете сигурни. Много са важни сега точните и кратки наставления от ъгълът на двете. Чувате аплодисментите от залата за двете представителки в ринга. Това е доста важно. Все пак трябва да бъдат подкрепени. Тези момичета показват доста възможности. Продължават с наставленията от ъгълът на Гълъбова. Начало на третия рунд. Хубав опит за десен ляво круши от Гълъбова. Продължава да търси с максимум голям брой удари главата на Зорка Стоянович. Цели да я обърка и да отвори дупка, за да посере хубав апперкът. Демонстрира някакви пъти сериозни апперкъти Илияна Гълъбова.
Като Зорка Стоянович продължава да натиска с задният крак към друба. За момента Гълбова доста умело се предпазва от този много сериозен ритник. Отново сложи на правилното място ръкавицата Гълбова и успешна контратака. Добро коляно сега от Гълбова. Доста по-настъпателно тръгва Гълбова в вторият рунд и решила е да вземе мача. Малко под минутка време оставащо до краят на този двубой. Много няколко точни удари в активът на Гълбова. Добър отклон сега от Иляна Гълбова. Успя да се предпази от този силен ляв прав на Стоянович. Точен спиринг бекфист от Гълбова. След това последва и ляво круше, което наруши баланса, но не е нокдаун със сигурност. Хубав десен прав сега от Гълбова. 10 секунди до краят на този рунд. Добре засече сега с дясна ръка отново Гълбова и край. Край на този двубой. Край на мача между Зорка Стоянович от Босна и Иляна Гълбова от България. Да видим коя е победителката в този сблъсък. Видяхме Гълбова доста изтощена. Бая си ли хвърли тя срещу Зорка Стоянович? Особено третият рунд реши да тръгне сериозно напред и не спря да удря през целият рунд. Доста характер показа. Чухте от Иляна Гълбова в първо лице, че обратният гард на Зорка Стоянович доста е зает от Донело. Все пак, ако е и наистина първи мач срещу обратен гард, доста добро представяне от Иляна Гълбова. Заслужени аплодисменти за двете кикбоксерки в ринга. Браво на публиката, оценява показаното от момичетата. Дами и господа, победител със съдийско решение е състезателката от червения кълб. И победа за Иляна Гълбова от България. Съдийца отсъдили в нейна полза. Тя спечели този трети рунд, който се оказа и решаващ за крайния тискот на двубоя. И така Иляна Гълбова продължава напред в турнира и ще се бие отново на полуфиналите. Ние продължаваме напред в турнирът Bigger's Better Girl Power 2. Ще наблюдаваме първи полуфинален сблъсък за тази вечер. Because I like this sport, I like boxing, I like fight, I love matches and I want to win and I come here for it. Yes. Марина Спасич от Сърбия обича кикбокс, обича да се бие, обича да има мачове и затова е дошла, за да се бие и за да спечели. Марина Спасич, първата полуфиналистка, показа много стабилна игра в четвъртфиналата си, с голяма разлика спечели тя. Ето и Марина Спасич от Сърбия вече е на ринга. Срещу себе си ще има една много сериозна кикбоксерка. Убедихме се в класата на Малори Калашников в нейния четвъртфинален сблъсък. Но
Виша класа в кикбокса показа Калашников в четвъртфиналът си. Да видим какво ще ни предложат двете в този полуфинал. Виждате отново колко е съсредоточена Калашникова в излизането към ринга. Усеща се от нея тази съсредоточеност и концентрация. Рефер на този първи полуфинал за турнира ще бъде Стив Смогър от Съединените щати. В червеният ъгъл от Франция. Привиква Стив Смогър, кикбоксерките в средата на ринга за последни съдийски напътствия и очакваме гонгът за този първи полуфинал за тази вечер. Начало на първи рунд. Два хубави локика от Калашников и хубаво майгери, много точно. О, какви крошета само се размениха и двете. Много хубави леви крошета от двете. Добре, добре пласира това дясно круше Калашников. След това и хубав локик успя да пласира много чист, много точен. Сега да взе, че този ляв прав спасич французойката. Хубав ляв десен, отново хубав десен от спасич. Много плътно майгери сега пласира Калашников. И какво хубаво коляно успя да пласира. Отново хубав ляв десен, но Калашников беше готово отклони и върна много точен десен прав в главата на Спасич. О, какъв хубав хайкик от Спасич. Демонстрират тя тези умения с крака и сега отново хубав десен хайкик в главата на Калашников. Успява да постави в последния момент ръкавицата Калашников на правилното място, но усети силата на този удар. Това да пробива отново с ляв прав Спасич. Пласира сега хубав лоукик. Калашников взе центърът на ринга и не го дава. Със сигурност натиска повечко и десен ляв круше отново в активът на Калашников. Край на първи рунд. Доста изравнен рунд с определено различна тактика действия двете. Спасич изчаква, върви назад и прави така сериозни контратаки, бих казал. Докато Калашников взела центъра на ринга, натиска напред, затваря я във въжетата и опитва с по-агресивни действия да пречупи Спасич. Но първият рун доста изравнен. Готово начало на втори рунд. Марина Спасич, Сърбия, Сенегал. Малори Калашников, Франция, червена гол. О, какви хубави размени направи удари от двете, но Спасич успя да пасира по-тежкият десен. От
цяло с тези крошета с пасечна много малко се разминава. В ляв прав сега от Калашников успя да засече устремът на Спасич. И хубав лоукик и какъв хубав аперкът сега успява пласира Калашников. Още един хубав аперкът точно под ръковицата влезе в главата на Спасич. Страхотен кик от Калашников. И точен ляв прав, точно слънчевец сплит. Много силен десен кик и хубаво Майгери сега. Какъв десен само пласира Калашников. Много добре намери главата на Спасич. Хубави кикове от Спасич, но много по-точна е Калашников в тези мигове, когато Спасич се опитва да бъде по-активна. Добър лоу кик от Спасич, но какъв апперкът само от страна на Калашников. Много сериозен апперкът от Калашников. Много точно го пласира този ляв апперкът. Попада точно под лаката в областта на черния дроб. За момента Спасич е издържано. Колко още ще издържи на тези апперкъти? Край на втори рунд. Интересен рунд. Доста различна игра и от едната, и от другата, но сблъсъкът си заслужава гледането. Всички в залата, надявам се и пред телевизионните екрани сте доволни от това, което представят Марина Спасич и Малори Калашников. Доста класа притежават и двете и са абсолютно заслужено са смятани за едни от фаворитките, но просто се срещат на полуфинала. Няма как, победителят може да бъде само един. За момента Калашников седни гърди напред след този втори рунд, но остава да видим третия рунд. Марина Спасич демонстрира, че е много сериозен опонент и няма да остави така нещата. Начало на третия рунд. Хубав ляв десен от Калашников за начало на рунда. Ляв десен, ляво круше, много точно попаднали в главата на Спасич. Отново същата комбинация със същата точност. Спасич върна хубав лоукик, но тези лоукици виждате какво отражение са оставили по бедрото на Калашников. Много явно вече има седина и подотина след тези тежки ритници от страна на Спасич. Отличен лоукик отново от Спасич. Какъв ляв прав след това и десен и крошета. Всичко това се случи за около 2-3 секунди, но Малори Калашников нанесе няколко много тежки удара. Този ляв кик също попадна много. Много плътно нанесе този ритник в главата на Спасич. Точно 50 секунди до краят на този полуфинал. Здрав сблъсък. Хубав кик сега от Спасич, нейният специалитет, 10 кик в главата. Вече е доста изморен на Спасич. Калашников доста по-свеже изглежда в тези секунди, но ето че това ляво круше здраво разтърси французойката. Върна веднага Калашников. Десет секунди до краят на този полуфинал. Края на матча между Марина Спасич от Сърбия и Малори Калашников от Франция. Очакваме съдийското решение. Какво са написали в своите фишове? Коя ще отиде на финала на Bigger's Better Girl Power 2?
усмивки и при повдигнат поведение от Калашников, може би знае какво пише в фишовете, надали, не вярвам. Спаси, че тя си показва танцуалните умения, явно момичетата с завидно самочувствие. Браво на публиката, заслужени аплодисменти. Това беше много, много класен матч, който доста трудно може да се наблюдава и хората оценяват видяното. Браво! И победител в тази битка е състезателката от червената гъл Малори Калашников. И така, първата финалистка за тази вечер. Малори Калашников от Франция след победа над Марина Спасич от Сърбия. Така са видели матча старичните съдии. Победителка Малори Калашников. Прекрасно представяне и от Спасич, разбира се.